Добър вечер, приятели! Вие гледате блогът на Мавракис, както всяка сряда, така и днес от 7:30 вечерта по телевизия Стара Загора. Аз съм Мавракис. Днес темата ни е се включва така пак в политика, пак сме в стремеж да открием и по някакъв начин да видим изход от проблемите, които системата, в която живеем, ни създава. В един свят глобализиран, където всъщност оказва се, че тази глобализация някои разбират така. Падат границите, границите нямат значение за някои хора горе, само и само за да събират богатства. Събират богатства, богатствата са колкото върви времето, колкото в по-малко ръце, което обаче означава, че вземат ги от някъде, от по-малките. Така наречения малкия и средния бизнес страда обикновено, и то не само в България, от тези големите риби, които искат целия пай за тях. Тези големите риби намират съюзници в лицето на управляващи, правителства, министерства, и в съюз с тях по най-различни поводи, най-различни, така обличат го това в някаква идеология. Някой път говорят дори за екология, говорят за качество, говорят за най-различни такива епитети. Но под всичко това се крие един стремеж големите, колкото се може повече да събират, и откъде го събират? От малките. Значи България в цялата тази глобализация, която всъщност от една страна казахме, че тези, които събират богатствата, от друга страна получава се, че в целия свят бедността също се глобализира. Значи много е грешно, според моето мнение, някои хора твърдат, че в България всъщност само се случват тези лошоти, само в България държавата притиска малкия и средния бизнес, само политиката на България е най-лошата, само българските политици са най-лошите. Според моето скромно мнение, това въобще не е вярно. Тук става въпрос за политики. Значи, така наречената неолиберална политика, която се прилага последните десетилетия на Запад и тук, в тази политика се включват и това да се унищожава малкия и средния бизнес. Защото иначе откъде големия ще вземе големите богатства? Няма откъде. От хората, от малките риби ще го вземат. Значи България влиза в това число. Днес, примери, може да кажем много. Как големите риби в съюз с управниците в България унищожават малки и средния бизнес. Ако щеш, малки заведения, малки транспортни фирми. И даже направих последните дни и питах тук и там приятели, познати, кажи ми един бранш, който така държавата го притиска и отива на унищожаване. Останах изненадан, че оказа се, че всъщност няма бранш, няма човек, който да занимава с малък бизнес и да не е притиснат до стената от всякакъв вид такси и проверки и фактически време загубено от страна на държавата. Днес ще се занимаваме с поредния пример, такъв, с преводаческия сектор, преводаческия бранш. Трябва да кажа, че може да ни пишете коментари или въпроси на изписане на екрана
на страницата ни в Facebook, Mavrakis.bg, както и на блога извинявам се, на скайпа, Mavrakis блог, както е написано, но може да се обади по телефона 042 910 290. Така, преводаческия бизнес. Обикновено, в повечето случаи, в преводаческия бизнес има едни преводачески агенции, в които в повечето случаи самите собственици на тези агенции са преводачи. Обикновено работят един-двама в тази фирма. Значи може да ги наречем, че в повечето случаи тези фирми са малък бизнес. Днес ще разговаряме тук с преводачка и управител и собственик на една такава фирма, Дарина Спасова, с която ще говорим за перипетите на преводаческия сектор. Дарина, здравей! Здрасти! Разбрах, че напоследък, всъщност трябва да кажем на зрителите, мисля, защо ги занимаваме сега с един бизнес, с една работа, която може би на някой да се стори, че не им влиза в работа. Нали, не изключвайте екрана. Всъщност имам предвид, че всеки човек, всяко семейство, мисля, в България, има по някой човек в чужбина. Било млад човек учи, или друг работи в чужбина, или някой се оженил, омъжил. На много хора се е налагало досега, поне един път в живота си, да преведе един чужд документ и да го легализира. Или обратно, един български документ да го прати в чужбина. Няма как да стане тази процедура, ако не се оберне човек към една такава преводаческа агенция. Така ли е, Дарина? Така е. И затова мисля, че това е въпрос, като касае всички хора, всички граждани на България и всякакви проблеми, които се създават в преводаческия бизнес, се отразява съответно и на гражданите. Значи, колкото повече такси са принудени преводачески агенции да плащат на държавата по една или друга причина, това нещо, разбира се, нали, трябва да го избият. Не само такси, а и мерките, които приемат и новите изисквания, които въвеждат, така или иначе се отразяват на цената също. Да. Точно, да. Това е едно оправдание, защо занимаваме зрителите с този. Кажи ми сега перипетията. Сега да кажем, че ние на това предаване обикновено говорим на ти, защото ти го смятаме, че е по-уважително, нали? По-уважава човека, когато му говориш на ти. Съгласна. Така, кажи нещо за перипетия сега. Какво стана с някакви нови изисквания има от Министерството? Да, вече почти година всъщност. Миналата година, май месец, започнаха тези перипетии, за които искам да разкажем. Всичко го разбрахме съвсем случайно, съвсем покривно. Започнаха да се разпространяват едни договори, в които имаше въведени нови изисквания. Може би трябва да кажа тук, че преводаческите агенции, тяхната дейност се извършва до сега поне на база на договор с Външно министерство и това им дава право да извършват преводи на официални документи. Да, в тези договори миналата година фирми, които сключваха за първи път договори, се появиха там 3 нови изисквания, дори мисля, че бяха 4 в началото. Едното от тях беше всички фирми да се сертифицират по един стандарт N15038. Да, няма значение. Номерата няма да ги казвам. Тук и години, да назначат и членове. двама филолози на трудов договор в фирмите си и третото изискване е да имат офис под наем със съответните там услуги интернет, факс и факс. И факс. Има хора, които използват факс още? Много е важно да има и факс. Пише го в договора. Значи, вие сте принудени сега. Окей, сигурно. Нека да продължа, защото това го видяхме съвсем случайно в договори на базата на никакъв нормативен акт или закон. Нови договори се случваха по този начин. Самата заповед за тези изисквания излезе по-късно, края на май миналата година. И те бяха официално въведени. Едно отпадна, но тези 3 изисквания, основните, за които казах, бяха официално, в смисъл излезе една заповед, с която се казваше, че министъра на външните работи въвежда
нови изисквания и съответно те са... За заповедта пък ще говорим по-късно какво в нея не е наред и защо не е наред. Така. Да. Сега, аз днес се опитах да се свържа с Министерството на външните работи. По интернет намерих телефона на директора на дирекция консулски отношения Милена Иванова. Обадих се по телефона. Секретарката явно, като ми отговори, не мога да кажа, любезна беше, каза ми, че госпожа Иванова е в отпуска и в момента не може да правим интервю, не може да ми кажат. И тя ми даде телефоните на на отдел легализация и заверки, където трябвало да търся госпожа Дечева, която е била компетентното лице, което би могла да ни каже някаква информация. Обадих се на госпожа Дечева. Отношението на госпожа Дечева не мога да кажа, че беше така от най-любезните телефонни разговори. Смисъл такъв от самото начало, не знам защо, прозрях една негативност. Все едно ние сме готови да критикуваме или нещо. Искахме просто да се информираме за въпроса и тя даже накрая затвори телефона така най-грубо. Няма значение. Нямаме информация от Министерството на външните работи по този въпрос. И тук искам да кажа, аз понеже телефонно предаване, водещ на предаване съм станал някъде преди 2-3 месеца, няма и 3 месеца. За тези, които не знаят, аз не съм по принцип журналист, но сега разбрах, с опита ми да разбера нещо от Министерството на външните работи, разбрах колко е трудна работа на журналиста. Хора, страшно е трудна работа на журналиста, когато се опита да разбере някаква информация от някакво министерство. Ще кажеш, че е някаква държавна тайна. Намира пред него една стена и просто за да чупи тази стена, трябва да има голям хъс и не знам какво ще трябва да има. Много е лошо. И ми прави впечатление. Много хора, които говорят с неприязен за старата система, така наречената комунистическа, много хора използват и разсъждават и съзнанието им е още в ония времена. Все едно има някакви тайни, някакви държавни неща, които просто не трябва да излизат наяве или по тайно път ще ти кажа нещо, нали, ви сега. Оказва се, че всъщност нищо не е тайно, по принцип, не би трябвало. И още повече, тези служители, които стоят в тези министерства, работят. Не мога да кажа, сигурно работят хората, вземат заплати, но тези заплати се събират от нас, от мен, от теб, зрители, от всички нас, които плащаме данъци, които не са малко. Косвени или некосвени. Извинявам се затварям скобата. Фактически, дай да кажем на зрителите, да изясним тези легализации, защото хората не са много наясно какво значи легализация, например. Това мисля, че трябва да почнем така... една скоба, добре, да, вярно е, че не се знае какво е легализация. Да. Редовно хората мислят, че голяма част от тях, че като дойдат в фирма и там се направи превод с подпис и печат и това е легализация, нали. Всъщност, нали, легализация, това е заверен официален превод. Легализация е, когато документа отиде в съответното ведомство в София, Министерството на образованието или Министерството на правосъдието или другите съответни да се сложи апостил един път? Слагат се заверките на съответните ведомства. Апостил се казва едното, нали? Не само, други заверки има, да. Добре, но апостила мисля, че най-важният документ. Накрая е апостила. Той не е за абсолютно всички държави, нали? Държавите по Хагската конвенция, да не занимаваме с това. И апостила, нали, се слага в Министерството на правосъдието или в Министерството на външните работи. Но по принцип легализация е, когато документа мине през всичките тези инстанции. През съответните за документи. И накрая отива в Министерството на външните работи и там се заверява подписа на преводача. Прословутия нелегален начин. Да, това е вече последното нещо, което изключително много се говори. То е признато и от самото Министерство на външните работи. Пред мен е писмо от Министерство на външните работи, в което казва: удостоверяването на подписа на преводача от страна на Министерството е дейност, която не би следвало да се извършва от ведомството, не е законосъобразна и следва да бъде прекратена. Съобразно Закона за нотариусите и нотариалната дейност и съответните разпоредби на ГПК,
заверката на подписа на преводача трябва да се извършва от нотариуси. Тоест, Да. те признават, нали, че това заверяване на подписа е незаконно. Едната причина е, че в последната тарифа 3 от 2009 или 2008, не мога точно сега да се спомня, няма такава такса заверяване подписа на преводач. От друга страна, те заверяват подпис на лице, което не присъства там в Външно министерство и по закона това се върши от нотариусите в България. Тоест тая такса е незаконна, те признават, че е незаконна, въпреки всичко. Тя се събира и до ден днешен. Да. Добре, по принцип, значи бъркотията е голяма. Бъркотията е абсолютно. Доколкото разбрахме сега тук, Министерството на външните работи работи с продажските агенции с една наредба, която е някъде от 90-та година. Това е един правилник от 58 година Правилник, още, да. когато нещата са нямали нищо общо с сега. Преводаческите бюра са били към Министерството на външните работи, изобщо няма частен елемент, нали, естествено. И е остарял от всякъде, изменен е 90-та година, но тогава Конституцията е друга и въобще този правилник не се базира на никакъв закон. Да. И съответно също е неправомерен. Това също го има тук, между другото. Правилникът пак от Министерството на външните работи противоречи на действаща нормативна уредба и поради тази причина не може да бъде изменен и допълван. Няма законово основание и не съответства на разпоредбите на Закона за нормативните актове. Така. Този, кой беше наредба? Правилник. Правилникът. Този правилник 90-та година се е сменил. След 90-та година са сменили още много закони в България, които се отнасят към този правилник. Да, това е значи другата част от бъркотията. Също можем да кажем, че договора, който ние сключваме, е един договор, според който Външно министерство на малките агенции не възлага работа. Което също е една глупост. Всъщност, ние се намираме работата и клиентите. Така, вие намирате работа и все едно в договора пише, че Министерството ви възлага работа. Да, по някакъв начин просто тази дейност е монополизирана от Външно министерство. Значи по някакви закони от преди 30 години. От преди... Единия правилник е от 58 година. Да, добре. Смешно е. От друга страна, други бъркоти, примерно, с Министерството на външните работи. Аз, доколкото знам, това да... И аз самия го разбрах, докато търсих така някой човек, с който да се свържа. Това е голяма перипетия, ако искаш да вземеш някаква информация от Министерството за нещо. Разбира се, да. Трябва да звъниш 1000 пъти. Значи, в повечето случаи трябва да звъниш много пъти. Много често се случва да е заето или да не отговаря никой. Ако отговори, да ти препрати другаде и там да се повтори същото нещо. Отнемало ме е дни. Да. В смисъл, че в един момент се отказваш, на другия ден така. Други нередности от това. Разбрах, че един преводач, значи в момента криво, не криво, значи в момента така е криво разбрана практика. За да е легален един превод, трябва да се подпише, да се направи и да се подпише от един преводач, който има договорни отношения с някоя фирма като ваша, преводаческа агенция. Значи няма друг начин. Преводача сам не може... Да, въпреки че нали, преводач по принцип е свободна професия, един преводач не може да извършва официални преводи в момента, добре, ако не е регистриран към Външно министерство през агенция. Да. Трябва да е през агенция. През така агенция. Сочат, значи всичките закони и всичките институции в България знаят и признават един документ, занесен при тях само ако е подпечатан от преводаческа агенция. Да. Независимо преводача, нали, преводач може да подпише, но все едно няма го. Все едно... Той подписва пред агенция. Все едно агенцията е нотариус ли какво? Един вид така се явява. Все едно, да. От друга страна обаче, знам и едни други объркваници в Министерството. Значи един преводач може да се регистрира, може да има отношение с няколко преводачески агенции. Да. Така. Разбрах, примерно ти ми каза off the record, че имаш към една фирма си одобрена за няколко езика, към друга фирма, други... Нека да разкажа. Да.
Вижте, драги зрители, извинявайте, това е страхотно. Чуйте, това е направо за смях. Трагичен смях. Първо не стигнахме ние до там в хронологията, но добре, от 1 януари тази година, нали, не сме принудени, не сме принудени, имаме избор, но всъщност сме принудени да сключваме едни нови договори с новите изисквания с Външно министерство. И съответно наново се минава цялата процедура по заверяване на преводачи. Да. Който преводач иска да работи с агенция, той си подготвя комплект от документи за клетвена декларация пред нотариус и така нататък. В моя случай, аз съм се опитала към 3 агенции да се регистрирам като преводач с 3 езика. Към едната съм регистрирана с 3 езика, без никакъв проблем, веднага. Да. Към другата съм регистрирана само с 1 език. Към моята собствена съм регистрирана само с 1 език. За другия език ми искат академична справка. Искаш да кажеш, на твоята собствена ти си искала да бъдеш само с 1 език ли? Навсякъде искам да бъда с 3 езика. Така, това да стане ясно, някъде ме регистрират с 3 езика веднага. Другаде правят проблем с двата. С различни основания. Значи, на едното място се иска часове за един език от университета. На другото място се иска часове да представя от езиковата гимназия 80 и някоя година, това е страхотно. Нямаше часове в Вижте, драги зрители, ако не сте разбрали. Един преводач има едни и същи знания, дали днес или утре, или в други ден, или след 1 месец. Да речем. Сега. В единия случай подава документи към една фирма, одобрява се за 3 езика. Дарина в случая. За 3 езика се одобрява. Към друга фирма подава същите документи, същото министерство, същите хора, вероятно, които са в този отдел, как се казва, отдел легализация и заверки. Казват, не можете, госпожо, вие този език не изпълнявате условията, което ние, нали, в смисъл, какво беше? Примерно, оценките не са толкова. Това зависи просто кой го разглежда или аз нямам обяснение. Може би кой подава документите има значение. Нямам представа, но това са фактите, нали? Те могат да се проверят. Това да плачеш или да се смееш? Не само. Преди искаха успех 4 висше образование, сега искат успех 4,50. Примерно, преди се гледаше само средния успех, сега гледат и държавния изпит. Изведнъж може да се окаже, че ти си работил 20 години като преводач и сега има някаква тънкост, според която ти отпадаш, нали? Опит, няма значение. Да. Да оставим, че да, както казваш. Просто толкова неясни критерии. Да. Той един човек може да има диплома преди 30 години, преди 20 години, аре. Така. Искам още да разкажа, нали, какво се случи след тая заповед с новите изисквания. Нали, ние сме абсолютно разпръсната организация. Като цяло нямаме има някакви асоциации в София, които са с по няколко фирми, големи, стари и така нататък. Но като цяло сме пръснати из цялата страна и нямаме организация. Когато излезе тази въпросна заповед, която в момента, нали, за нея също много се говори, че нищо в нея не е наред, ще го кажа след малко. Да. Когато излезе, ние решихме, нали, да се организираме. Група във Фейсбук, така, за да можем да се борим. Имаше срок за обжалване 13 дни. Твърде кратък срок, за да правим организацията, първа да я създаваме. В София бяха започнали да правят такава организация, при което ние, нали, изпратихме такси, молби за членство и съответно си мислехме, че вече сме в една организация и се борим, нали, обжалваме тази заповед. Впоследствие се оказа, настъпи едно затишие, едно мълчание и се оказа, че не сме в никаква организация. Не знам каква е причината, парите не бяха върнати и не можем и вече да обжалваме. Така, това е едната част от процеса. След това все пак някакво обжалване стана, при което съда се произнесе. Не мога да кажа подробности, дело, определение, дата и така нататък, но общо взето се произнесе, а това е и версията на Външно министерство, че ние не сме длъжни да изпълняваме тези изисквания. Те не са задължителни. Те са задължителни само за тези, които искат да легализират документи във Външно министерство. Ако искаш да правиш други официални преводи, не е задължително да изпълняваш изискванията и да имаш договор с Външно министерство.
Същото нещо общо взето беше това, което се произнесе съда. И в началото на декември ние си получим предизвестията, че старите договори вече са невалидни в края на годината и който желая да се сключи новия договор вече е с новите изисквания. Този сертификат е по офертите, които аз получавам, 1500-2000 лева консултиране, за да се издаде сертификат и така нататък. Другото изискване е да се назначат двама филолози на трудов договор. Тоест, ти си частна фирма, оцеляваш на пазара, имаш си един малък офис, аз работя сама, нямам назначен персонал, имам си работа. Трябва сега да назнача двама филолози, за да продължавам да работя. Момент сега. Ти не можеш ли... Те казват, че свободно можеш да извършиш тази дейност. Като казват, че свободно можеш да извършиш тази дейност... Сега, общо взето преводачески агенции в момента са изправени, малките преводачески агенции. Искам да кажа, че все пак аз тук основно тази вечер се застъпвам и основно защитавам и се опитвам тях. Защото те просто в момента ги погребват, защото вариантите са от една страна, и ще кажа статистиката след малко да не забравя, от единия избор е те да не сключват договор с Външно министерство. От Външно министерство казва, че те имат право да правят официални преводи. Така. Обаче, когато аз един месец работех това, по този начин, без договор, и това е напрежение. От нотариус те извика да превеждаш, питате дали имаш удостоверение от външно, дали имаш договор. Те не знаят, че всъщност не си длъжен да имаш такъв. От НОИ, когато дойде някой с удостоверение, казва, искам превод, извършен от лицензирана фирма. Те така знаят. Клиентите идват с документи за обществени поръчки също. В смисъл, дори и това да е така, но така или иначе, то в много законови актове това изискване го има. Фирмата, която превежда, да има договор с консулски. Дори и това да е така, когато клиентите дойдат и ти им кажеш, че нямаш договор и почнеш да ги образоваш и да им обясняваш, че това вече не е така, че не се изисква така, всъщност никой няма да ти повярва. Това тръгва от уста на уста, че ти си един нелегитимен. Да. Добре. Да направим ли една малка почивка? Драги зрители, днес ние се занимаваме с преводаческия бранш. Видимо, може би не интересува много хора, но всъщност, както казаха и одеве, със сигурност имате поне един член на семейството, който е някъде в чужбина и поне един път в живота си сте ходили на преводаческа агенция, за да преведете и да легализирате документ или само да преведете. Занимаваме се с по какъв начин системата в съюз с държавните инстанции притискат до стената малкия бизнес. И понеже се идват избори, всъщност повечето кандидати от разни партии обещават, че ще се опитат да поддържат и да помогнат на малкия и средния бизнес. До сега сме го чули много пъти, 23 години поне, не сме го видели. Драги зрители, ще направим една комерциална пауза и после пак сме заедно. Драги приятели, вие гледате блогът на Мавракис. Аз съм Мавракис, всяка сряда от 7:30 вечерта по телевизия Стара Загора. Сме тук, за да обсъждаме разните странни неща, които се случват в обществото. Обикновено неща, които системата ни налага и притиска нас, малките риби. В случая говорим за преводаческия бранш, поредния, който системата притиска до стената. И моя гост днес в студиото е Дарина Спасова, преводач и собственик на преводаческа агенция. Говорим за условията, които постави Министерството на външните работи. Има някои сега в Фейсбук и разни други сайтове и блогове в интернет. Намирам така най-различни мнения по този въпрос. От преводачи, от собственици на преводачески агенции.
Обаче преобладава мнението и като че ли всички са наясно и са съгласни, че всъщност начина, по който в момента върват нещата с преводите и легализациите на документи в този момент в България са незаконосъобразни. Законодателството на България просто не признава някои неща, които се случват в момента с тези документи. Например, заверка на преводача в Министерството на външните работи. Това е било незаконосъобразно. Такава заверка според сегашното законодателство може да прави само един нотариус. Също така, професията на преводача е свободна професия. По принцип би трябвало всеки да може да упражнява и би трябвало подписа на преводача и печата му евентуално да се признава пред всички инстанции. Но в момента в България всички инстанции знаят, че за да е един документ легален, за да може да признае даден документ, една инстанция в България, трябва този документ да има печат от преводаческа агенция, която е изключила договор всъщност с Министерството на външните работи. И неправилно е мнението, извинявай, че се прекъсвам, че един вид преводачите са закрепостени към агенциите. Ние просто изпълняваме тези изисквания, които са в правилника, който е невалиден. И така нататък. Да. Тук да вмъкна, че има случаи, съм чел и аз знам със сигурност, че има случаи, примерно, преводи тръгнали от България в Гърция. Има определени случаи, когато в някаква инстанция в Гърция не признават този превод и карат човека, лицето, което подава документа, да ходи там пък има закон, адвокатите могат да печатат с техен печат да заверяват един превод. Значи, в много случаи не се признава превода направен в България от български преводач. Разбрах, че във Франция в много случаи е така. Разбрах, че и в Полша е така. Други са ми казали, че в много други страни е така. И аз питам, Министерството на външните работи, което би трябвало да е отворено към света и неговата задача е да защитава българския гражданин, с какво защитава българския преводач, когато хем заверява подписа на преводача тук, документът тръгва за чужбина и в чужбина не се признава. Объркано е. Моля ви, това видео ние ще го пратим с имейл до Министерство на външните работи и който иска да го гледа. Аз питам, щом по телефона не може да разговаряме като хората, питам, тази бъркотия кога ще се оправи? Значи, признава ли се превода от България към в други държави или не се признава? Ако не се признава, защо? За какво е този апостил? Защо 1962 ли Хага? Кога беше? Там някъде. Се е подписа от много страни този апостил, за да се признава в други държави. Макар че апостила не е въпрос на превода, става въпрос, че той е легален документ. Но Министерството на външните работи какво прави по този въпрос? И от друга страна... Може ли аз да попитам? Министерството ли? Да. И аз искам да попитам, защо след като тези нередности се знаят поне от 2010 година, има такива сведения в интернет за незаконосъобразната такса, за това, че правилника не е валиден и така нататък, че няма закон за преводача, трябва да има. Защо не се правят постъпления за уреждането на тези въпроси, които са отдавна са порочни практики, а се въвеждат изисквания за сертифициране и за назначаване на хора на постоянен трудов договор? Значи качество искат хората. Да. Всичко с мотива за качество. При положение, да не пропуснем, при положение, че в печата на Външно министерство се казва, че те не носят отговорност за качеството. Да, те заверяват, те влизат в ролята на нотариус, заверяват подписа, пък да. Объркана работа, не знам. Със сигурно ще объркаме и зрителите, така, които не са в това и няма смисъл да ги бъркаме. Но... Все пак искам аз все пак фактите са, че тези изисквания унищожават малките агенции и ги водят до фалит.
И това вече е малко или много факт, смисъл. Статистиката, която днес така съвсем аматьорски съм направила, мога ли да... Да, разбира се, много е важно това, да. Така, значи преди промените, преди тези изисквания, общо взето списъка, който аз имам от миналата година, може да е по-стар, е над 1600 фирми, някъде чета, че са 2000 фирми били с договори преди началото на 2013. Последният списък, който проверих от 25 април, значи съвсем отскоро, са 643 фирми. От тях 313 фирми от София, преди са били 700, нали? Това са приблизителни мои изчисления днес. 66 фирми от Пловдив, преди са били 160, 30 фирми от Бургас, преди са били 63, 59 фирми от Варна, 148 са били преди това, 16 от Стара Загора, 34 преди, общо взето някъде между една трета и наполовина от това, което е било преди. Са подновили договорите с Външно министерство, като се има предвид, че новите изисквания влизат в сила от 1 юли 2013. Т.е. след месеци нещо. И тогава ще станат тези фирми още по-малко, Ако някой се съмнява в думите, които казваме, че просто малкият бизнес отива на кино, ето това са цифрите. Повече от половината фирми отпадат. Повечето от половината фирми, доколкото разбрах, въобще не са поддали, не са сключили договор. Да, повечето не са сключили което означава, че те са се отказали въобще да изпълнят тези условия. От сключилите договор няма да изпълнят изискванията най-вероятно, защото просто не могат да се го позволят и броя ще падне на половина от това. Да. Тук имам по скайп запитване от Ралица Максимова. Тя е собственик на преводачка агенция и пита дали не може да говори по скайп в ефир. Искам да питам моите хора тук в апаратната дали може да направим тази връзка. Добре, значи се пратя, да, и ние може да говорим междувременно. Така. Окей, кажи нещо още. Значи, има един в преводаческите агенции, някои споменават, че има един конфликт между софийски и провинциални, така да кажем, преводачески агенции. Как стои въпроса? Софийските са по-привилегировани? Не, аз знам, сигурна съм, че в София също има много малки агенции, които са пострадали от това. И цифрите го доказват и защо не е въпрос точно на софийски и на провинциални, а на големи и малки. Информацията е, че тези изисквания са обсъдени между Външно министерство и големи софийски фирми. Да. И по този начин инициирани. Ние настояваме тези изисквания да бъдат, ако не отменени, естествено, че на това настояваме, поне отложени, докато се уредят всички неуредици в този бранш. Да. След като толкова много незаконни практики лъснаха наяве, смятаме, че е редно, докато не се уредят, да не сме принудени да плащаме 1000 лева и да назначаваме хора. Точно сега. Да. По принцип би трябвало, значи чел съм във Фейсбук, преводачи казват, че би трябвало да се въведе, нали, един нов закон за преводача. Да. Има слухове, много неща работят по този начин. Да. Слухове. Има слухове, че има работни групи към това или това ведомство, които вече създават такъв закон. Ние нищо не знаем. Но докато се създаде закон, който преводача е свободен с подписа си и печата му да важи, да става, как да кажа, да важи превода му пред разни инстанции. За мен тази е логично, че това нещо ще стане. Аз мисля, че ще се уреди статута на преводача, дали ще е по най-добрия начин или не знам. Казах, за мен по-голямата грижа в момента са малките агенции, които след месец и половина ще им се прекратят договорите, ако не се сертифицират и ако не назначат
по каква логика караш една малка фирма, която оцелява на пазара, която има клиенти, които искат да работят с нея, да назначава двама филолози? Да. В какви времена сме? Която си плаща данъците? Да. И по търговския закон, доколкото знам, не боравя толкова добре с тази терминология, с членове и параграфи, но няма логика това да е нещо законно. Така, не разбрахме има ли връзка с Ралица. Да, нека опитаме. Нека опитаме да... Ало, Да, здравей, Ралица. здравей, Мабаки. Ти си от Варна се обаждаш? От Варна се обаждам, да. Чак до Варна ни гледат. Така. Ти си собственик на продажска агенция. Да, собственик съм на продажска агенция и много бих искала така малко да конкретизирам нещата. Не чувам добре, ако може нещо... Бих искала, чуваш ли така? Ало? Да. Ало, чуваш ли? Да, чувам. Бих искала малко да конкретизираме нещата и да обърнем внимание на основните проблеми, които идват от въпросния правилник, от нормативната уредба, които засягат освен гражданите, преводаческото съсловие, преводаческите агенции и основно най-вече преводачите. Добре? Не? Да. На база този правилник преводачите не могат да упражняват свободната си професия. Основният проблем. Вторият проблем за преводаческите агенции е притискането от срока 1 юли за заповедта, за която говорихте с Дарина и изнесохте тази статистика. Значи ще имаме 80% фалирали агенции след 1 юли със сигурност. Да, потвърждаваш го и ти, нали всъщност? Абсолютно. Значи, макар че те цифрите, те не може да се усъмни някой, нали? Цифрите са си черно на бяло, дето се казва, да. Това е абсолютно смазване на малкия бизнес. Да. Друго какво иска да ти кажа, че не се го написах, но общо взето с тази заповед разбудиха духовете в нашия бранш и мисля, че може би едно предложение някой трябва да прави предложение тази заповед да бъде отложена поне до 1 януари, тъй като 2014, тъй като в момента се готвят нови нормативни уредби. Значи аз имам информация, че се изготвя закон за преводача по полски образец. Виж как го каза, имам информация. Все едно живеем някъде преди 20-30 години и всичко е скрито, покрито. И, нали, тия неща не трябва ли да са наяве? Какви са тия работи, нали? Тия министерства, какво правят? Не мога да разбера. До 6-7-8 месеца се очаква да влезе в сила този закон, който в момента се кове образно казано. Да. И статута на преводача и статута на преводаческите агенции ще бъде съвсем различен. И има ли смисъл ние да изпълняваме като преводачески агенции тази заповед и да се търсим едни 1000 левове, да назначаваме филолози? Да, след като ще се промени статута. Да, и в крайна сметка след няколко месеца просто това ще се бъде бяло. Да. Добре, да те питам нещо, аз може ли? Да. Все пак аз съм водещия. Добре де, защо не правите един съюз на преводачите или там на преводаческите агенции? Защо хората, особено в България, имат проблем с това обединение на хора, синдикализъм, значи като чуят синдикализъм, знам, че лошо им става, но всъщност нямаш друг избор, освен да се обединиш с своите хората, които са от твоя бранш, и да изискваш. Аз съм чул и съм чел във Фейсбук някой да пише от вашите, че трябва да убедим някого да ходатайства или не ползва тази дума, ами и нещо подобно, да може да се отмени. Ама то самите преводачи ще натиснат министерството да го направи това нещо. Значи аз съм убедена, че трябва да има съсловни организации, особено за преводачите, които да си защитават интересите. И винаги съм казала, че в цяла Европа съсловните организации са тези, които движат нещата по нормативни актове и закони. Те са тези, които съдействат на държавата
държавата да създаде закон или нормативна база. Някакъв. Съдейства или натиска, примерно. Или натиска, може да, нали? Като защитава интересите на хората, които са в тази организация. Точно така. Защото ние в момента, ако имахме една здравна асоциация на преводачите или асоциация на преводаческите агенции, които да защитава нашите права, нямаше да стигнем до тук. Така е. Това важи за всички браншове. Аз мисля, че това е един голям проблем на България въобще. Това е една народна психология. Не знам. Добре, Ралица, искаш ли нещо друго да кажеш, защото времето малко така... Имате някакъв въпрос. Аз мисля, че статистиката беше достатъчно красноречива. Много благодаря на Дарина, че сте направила опита по градове, да изкара бройките на агенциите по градове. Статистиката е красноречива, че монопола е в София. Това е. Да. И във Външно министерство, естествено. Добре, благодаря ти, Ралица. Поздрави на Варна. Благодаря. Там уж сте малко по-будни, протестите там бяха много по-така. Аз винаги казвам, че всичко започва от Варна. Тук също там тръгна, между другото. Да. Добре, лека нощ ли, какво да кажа? Добре. Сега, Дарина, имаме още много малко време. Още нещо исках да кажа. Да, разбира се. Понеже ние направихме петиция и тази петиция отиде до Европейския парламент и те я разгледаха и се получи един отговор, който лично за мен е много разочароващ. Значи една страница преразказ на петицията и всъщност тяхното становище е в един ред, в който казват: на този етап мярката не е официално приета, разбира и мярката сертифициране и назначаване на филолози и следователно не се създават правни задължения за преводаческите агенции в България. Това е от 30 януари. Вече когато ние подписваме договори с новите изисквания. Какво означава мярката не е официално приета? Това ли е начина да се комуникира и да се обясняват нещата? Да. От люлката на... Да. Добре, значи фактически това, което трябва да кажем е, че преводаческата професия е свободна професия. Трябва обаче това нещо да го разберат и в разни институции. Това може да стане само ако има закон такъв. Аз исках и нещо друго да питам министерството или не знам кой е може би не е само едно министерство, въпрос не е само компетентността на едно министерство, апостила. Защо непременно трябва да се пращат документа в София, за да се слага апостил? И защо е практиката в други държави, знам със сигурност, че във всеки поне областен град имаш възможност да сложиш апостил. Защо трябва... Има държави, в които също е така и те са много по-големи от България и пак трябва да ходят в една столица. Различно е в различните държави. Тук при нас по принцип в София много неща се правят. Значи гледат уж строго да бъде всичко наред, нали? Но от друга страна, въпреки това, в другите държави за България все още не гледат много сериозно на нещата. Знам го от личен опит. Въпреки цялата тази строгост за качество и за не знам какво. Добре. Значи, какво пожелаваме сега за напред? Да има един закон за... Какво е вашето мнение? Сега не можем да кажем... Това, което абсолютно Ти не си представител на преводачите, но все пак... Аз съм и преводач. Ти си преводач. Но понеже това нещо влиза съвсем скоро в сила. И в момента се работи в едно напрежение. Хората не знаят да се сертифицират, да не се сертифицират. Ще има ли промени, няма ли в заповедта. Просто смятам, че това е с приоритет към момента. Това, което настояваме е да се отложи. Поне да се отложи, ако не да се отмени. Поне да се отложи, докато се уредят всички други по-важни неща в преводаческия бранш. Да. И най-скоро време трябва да мислите за организация. Да, Няма друг другото е да разбереме какво се случва. Ето тук. Да, точно. Няма друг начин. Няма друг начин. Няма държава в света и няма момент от история, където човечеството, едно общество
е постигнало нещо, е постигнало някакви права и свободи, ако не, малките риби не се обединят и не се защитат. Няма кой да защити друго, освен ти сам себе си не защитиш. Липсва средната картинка, винаги съм го мислила. Е най-важно. Каква е тя? Какво се случва между тук и тук? Ага, ами промяна на съзнание може би на хората или какво? Тук сме в детската градина. Да. Еми, надяваме се да отидем и до Поне от гимназия. нашия опит за организиране си направих този извод. Да. Да. И много бързо се отказахме и много бързо се обезверихме. А в същото време, дали въобще сме го осъзнали, че няма друг начин, не знам. Да, това е много важно. Сигурно не са осъзнали хората, че няма друг начин, освен на обединението на хората, които са от един бранш, за да могат да постигнат нещо. Еми, мисля, че значи, той времето свърши. Ако има нещо да добавиш, Дарина, и да приключваме. Еми нямам какво Това, да ние добавя. казахме Благодаря пожеланията и за така. предаването, и за поканата и Така. хубаво е, че има такова предаване, в което не е оборот на сензации, а малките стъпки към големите цели. Така, благодаря. И благодарим на телевизия Стара Загора, която позволява така и ни дава, как се казва, трибуна, за да можем да промотираме или да кажа някакви такива теми. Да можем да по някакъв начин да излагаме на яве проблеми, които имат малките риби. Днес, дами и господа, темата беше как притиска държавата в съюз с големите риби. Ние май не казахме за големите преводачески агенции, които даже някои от тях са транснационални и имат и вериги даже в различни градове в България, освен по света. И фактически, аз го казвам ясно, не шекалкавя, мисля, подозирам, че цялата тази работа е плод на съюз между управениците, държавата и тези много големи фирми. Много ще се радвам, ако някой опровергае това, което казвам. Това става и в много други браншове, всъщност. Ако помислите, няма бранш в България, малък бизнес и среден, който да не го притискат. И не дайте мисли хора, че в други държави не става същото. Абсолютно същото е. Само, че в някакви други, примерно по-на запад от тук, те са тръгнали да се борят от много попреди. Те уния опитват се да ни притискат до стената. Много зависи каква съпротива ще намерят. Колкото по-голяма е съпротивата, толкова по-малко могат да притискат. И обратно. Драги приятели, благодаря, че бяхте с нас. Блогът на Мавракис всяка сряда от 7:30 вечерта по телевизия Стара Загора. Лека нощ!